Кевор Кеворкян е вербуван за 6-то управление през 1973 година и работи по линия на средствата за масово осведомяване. Записан е в регистрите на Държавна сигурност като агент Димитър от обща група слушащи. Задачите му са били основно да наблюдава и контролира редакторите и водещите в българската телевизия, както и да информира за появата на неподходящи предавания. По това време Кеворкян е изпълнявал длъжността редактор в медията. През юни 1990 година е постъпило писмо с искане да бъде заличен от всички картотеки и да бъдат унищожени материалите за агент Димитър и регистрационната му бланка. 5 агентурни сведения от агент Димитър обаче са намерени в досиетата на следените от него хора. Екатерина Бончева разказва, че при подготовката на книгата си за журналистката Румяна Узунова е открила доноси за нея от агент Димитър. В папките за Димитри Иванов също е намерено подробно сведения от агент Димитър. Интересното тук е, че то е писано, когато Иванов е бил все още действащ агент с псевдоним Стефан. През 1975 година агент Димитър предупреждава за нова рубрика, която подготвя редакция ЛИК с водещ Румяна Узунова. Това за агента е недопустима реабилитация, тъй като тя е била освободена от редакцията на вестник Литературен фронт заради трансфер на валута в чужбина. В същото сведение агент Димитър съобщава, че ще информира генералния директор на телевизията, цитирам, с мнение да не й се дава работа. През 1976 година агент Димитър подава сигнал за подготовката на нова рубрика, в която известни писатели трябва да разказват за най-интересния човек, когото познават. Кеворкян определя предаването като слабо, защото, цитирам, няма да има нищо общо с развитието на социалистическата култура и изкуство, да не говорим за някакъв принос във възпитанието на народа и за пропагандата на наши конкретни цели. В подробното сведение за Димитри Иванов става ясно, че като международен редактор той е работил над идеята българската телевизия да се превърне в независим източник на информация, а не да очаква официалното регламентиране на информационната тенденция от БТА. Тук агент Димитър вижда опасност и определя работата на редактора като самостоятелна, обективна, крайно индивидуална и при това неконтролируема и поради това очевидно недопустима. В края на сведението си Кеворкян обобщава: подобен маниер очевидно трябва да бъде сериозно контролиран.